Преди време идва един познат при мен и казва: брат, много закъсах, моля те, помогни, нямам пари, не знам какво да правя, как да се оправя. И аз казвам: окей, няма проблем, ще ти дам работа като за приятел. И му давам едно дистанционно и му казвам: всяко първо число ще натискаш един бутон и ще идва двама мъже, ще ти носят 2 чанти, пълни с пари. Едната взимаш за теб, другата я носиш за мен. Окей ли си? Да, супер, страхотно. Минава месец, 2, 3, моят познат много добре се оправи, нова къща, дрехи, кола, всичко е супер. Обаче един ден идва натъжен в офиса и нещо стои така. И аз го питам: добре, какъв ти е проблем? И казвам: не мога да заспя нощем, гложда ми тук един въпрос. Казвам: какъв ти е въпроса? И няма да повярвате какво ми пита човека. Така ме застава и казва: искам да ти питам само, защо бутона натискам само аз, а парите взимаме двамата? Хубав ден на всички!